Здравейте, това е Hotspot, седите ви, ние сме в Playground, как се казвате? Никол. И как се казваш? Виктория. Добре, коя песен си избра? На I Search Pegles. Кога ще поздравиш нея, да? Ами цялото 36-то. Цялото? Да. Кой по-специално? Не. Цялото училиш? Да. Добре, ти кого искаш да поздравиш? Им искам да поздравя моята статичка малка. Добре. И майка ми. И преди малко почна да ми пееш една песен. Зеленчуци. Можеш ли да изпееш? Добре. Зеленчуци, който не яде, който рам не ще да порасте, не ще има розови страни, всеки ще го победи.